приятели, това ще ми е второто видео и ще ви покажа тази книга за Господ, която е много хубава. Бях в болница и ни я дадоха попа, докато аз спах. Той ни прекръсти за здраве, със здравеца и така. И за нова година получих от леля ми ето този наръчник на Анди Студио. Даже може да проверите дали го продават още в Sunday Habit или да си го поръчате от Анди Студио. В Instagram може да напишете andystudio.com и то ще ви излезе всичко на Анди Студио и Анди Студио, разбира се. Ето го. Ето го. И тук отзад също има. Може да прочетете какво пише. Има го и его. Много е сладък. Аз даже имам и пантofки на его. Ето ги. Но вие сте ги изпуснали. Или не знам дали сте ги изпуснали, но някои може да са си ги купили, други пък не. Не знам кой си ги купил, може пък много хора да си ги купили или не знам. И да ви покажа, имам от Squid Game куклата. Green light, red light. Имам и, разбира се, часовник смарт от Дядо Коледа. Ето го. И мога да се обаждам по него. Имам до 10 указатели. Един указател и 10 хора мога да си сложа в него. И имам телефон, указател, игри, чат, фенерче, камера, албум, кръчкомер. Това е за сканиране, но аз не знам как се използва. То за това пише информация за устройството. И последното нещо за това видео, което ще ви покажа ето сега ще го донеса. Чакайте малко. Ето я и книгата на Хари Потър, част 3. Ето я. Тук може да си я напишете в началото, както аз съм направил. И до нови срещи. Чао. Довиждане.